Уважаеми зрители, здравейте! В навечерието на Димитров ден, на един прекрасен български голям християнски празник, за мен е огромно удоволствие. Намирам се за поредна година в кабинета на кмета на община Айтос, господин Васил Едрев. И с него ще направим едно празнично издание. Ще се потопим в атмосферата на този изключителен прекрасен български град, в тази неповторима българска община. И за поредна година с помощта на господин Едрев ще разкажем за днешния ден на Айтос, за амбициите на кметската управа, за проектите, които се реализират тук на територията на община Айтос, и ще разберем най-важното, как ще празнуват Айтозли на Димитров ден на 26 октомври. Господин кметът, благодаря ви, че за поредна година с вас ще имаме възможност да представим община Айтос по най-добрия начин, надявам се, и този път пред многокрилената аудитория на телевизията. Благодаря ви за гостоприемството, благодаря ви за вашата покана. Благодаря и добре дошли. Господин кметът, 26 октомври. Прекрасният български празник Димитров ден, той празник на Айтос. Надявам се и тази година хиляди айтозли да вземат от къщи своето добро настроение, своите усмивки, своя позитивизъм, да изпълнят площада пред общината, да бъдат цял ден и на вечерните мероприятия и въобще този ден да бъде наистина деня, в който айтозли се събират заедно, айтозли застават зад една кауза, застават зад кметската управа зад вас и могат да покарат по един категоричен начин, че Айтос умее да празнува, и Айтос има своите цели, Айтос има своята кауза, т.е. да живеят в един по-добър, по-уреден град с едно много по-високо качество на живот, което надявам се вие преследвате като кметска цел, вече втори кметски мандат. Но, ако трябва така да ви задам първи въпрос, кое ще е по-различното този път на 26 октомври? Нещо, което до сега не е виждано на този празник. Как бихте отговорили, господин Едрев? Айтос празнува Димитров ден за 23-ти пореден път. Подготвили сме интересна програма. Приятната изненада за айтозли тази година ще е участието на представителния духов оркестър на военноморските сили Варна. Използвам възможността да благодаря на контр-адмирал Петев и на комодор Чубенков за жеста към айтозли. Това е различното. А общото е, че от няколко години насам празникът на Айтос съвпада с изборите през месец октомври. И това в някаква степен се отразява така на общата нагласа за празнуване. Но съм убеден, че и тази година празникът ще е истински. Надявам се от сърце, дано и времето да бъде с вас, господин кмете, а 26 октомври да бъде един безоблачен, хубав, светъл, топъл есенен ден, който времето също е част от празника, то създава други усещания, други настроения и дай Боже всичко да бъде наред. Но от празничните теми, т.е. от празника, да се потопим в ежедневните неща, делничните неща, които вие всеки ден вършите и затова сте призвани, затова така и втори пореден мандат получавате такава голяма обществена подкрепа. Публична тайна е, че през това лято господин кмета имаше напрежение с сметопочистването на територията на Айтос. Сега, 2-3 месеца малко по-късно, Как изглеждат нещата? Каква е ситуацията с сметопочистването? Да, наистина е така. Имахме труден преходен период в налагане на новата организация за сметопочистване и сметоизвозване. Имаше недоволни, но мисля, че гражданите вече осъзнават ползата от налагането на новата схема. Стриктно се спазва графикът за събирането и извозването на отпадъците. Мисля, че нещата си дойдаха на мястото. През 2017 година ще мислим за изграждане на така наречените джобове по улиците за позициониране на новите контейнери. А господин кмете, кое всъщност наложи промяна на тази организация? Кой е фактора, който всъщност предопредели тази смяна на организацията по сметопочистването на територията на Айтос? Ще ви кажа, че беше наложително най-вече да запазиме размера на такса смет. Според изискванията, депото за отпадъци в Айтос беше закрито. За да не се вдига такса смет, трябваше да бъде оптимизирани разходите за транспорт до регионалното депо в Братово. Фирмата изпълнител подмени съдовете за отпадъци с по-големи. Използват се и по-мощни сметопочистващи машини. Именно в това се състои новата организация. Господин Едрев, всъщност след броени дни се навършва една година от втория ви кметски мандат. Време е малко и много за равносметка, но все пак, ако трябва да представите пред айтозли и пред хората, които ни гледат цяла България,
Кои са новите акценти в управлението на община ЕТОС за тази година? Мисля, че тези акценти са валидни за всички общини в новите реалности. Това са проектите, прозрачността на търговете, поръчките и конкурсите и надграждането на административния капацитет за по-добро обслужване на гражданите. За мен това са трите условия за добро и прозрачно управление на една община. Не случайно поставям проектите на първо място. Средствата по спечелените проекти и проекти, които сме внесли за одобряване тази година, са в пъти повече от годишния бюджет на общината. Разбирам, господин кмете, обаче сега се сещам да ви питам и следното. От началото, всъщност на първия ви мандат, преди 5 години, като ваш основен приоритет, пък и ангажимент, който поехте пред хората, които ви подкрепиха, пред всички айтузли, е каузата с благоустрояването на айтузския парк. Емблематична зелена територия, място, което айтузли обичат много, пък и не само хора от айтузли идват тук. Тоест, това е една така божествена зелена територия, която обаче просто има нужда от пари и от благоустрояване. Тъй като с времето, знаем, всички тези неща имат нужда от такава подкрепа. Сега, на вечерието на Димитров ден, на празника на ЕТОС, имате ли добра новина, която да ни съобщите всички ние да я чуем във връзка с благоустрояването на парк Славеева река? Проблемът с парка е доста по-стар. Повече от 25 години там сериозно ремонти не са правени. Затова бях много амбициран за реализирането на този проект. Затова съм и особено щастлив, че в навечерието на Димитров ден 2016 вече имаме готовност за ремонтите и новата визия на тази айтоска забележителност. Имаме готов проект и Министерски съвет взе решение да го финансира с 1 милион 600 хиляди лева. Обявена е обществената поръчка за избор на фирмата изпълнител. Така че е въпрос на време ремонтите в парк Славеева река да се случат. Мисля, че това е една от най-добрите новини за Айтузли в навечерието на празника. Госинери, това е прекрасно, но за мен ще бъде интересно така да се потопим малко в детайлите, в конкретиката на този грандиозен проект. Какви са основните детайли, основните акценти, основните пространства, които ще бъдат променени в парка или модернизирани, и какво ще ни изненадате, какво ще предложите вие на хората, които очакват с нетърпение реализация на този проект? В този проект изцяло ще бъде подменена инфраструктурата, осветлението. Всички айтузли знаят басейна, който се намира в границите на парка. Mm-hmm. На мястото на тази водна площ, която е била на времето, ще бъдат изградени вътре в самия басейн спортна площадка, площадка за скейтборд, площадка за тенис, площадка за волейбол. Едно комплексно такова спортно съоръжение. Комплексно, да, спортно съоръжение. Има изграждането на много детски площадки, реновиране на сцената, където провеждаме традиционните празници Славееви нощи. Повече, близо 50 години вече. Да. Славееви нощи празника. Също така имаме места за отдих, които и преди са съществували, но са занемарени. Всичко ще бъде обновено. И в общи линии това са така по-големите промени, които ще бъдат нанесени в парк Славеева река. Те още не са малко, син кмете. Още една така възбуждате моето любопитство. Кога живот и здраве, ако всичко върви нормално с поръчките, с реализацията, кога да се очаква да се пререже лентата на този променен, модернизиран и изключително красив айтоски парк? Кога са сроковите? Моето силно желание е така следващото издание на Славееви нощи да бъде в обновения парк, но всичко зависи от закона за обществените поръчки. Всички добре сме запознати, че има елементи на жалвания, които удължават срока до Комисията за защита на конкуренцията, след това до Върховен административен съд. И ако наистина това се случи, времето ще се удължи. Но надявам се, че... Ако всичко върви нормално, живот и здраве за следващите Славееви нощи в нов парк. В нов парк. Желая го от сърце, господин. Благодаря.
Господин Кмете, това е прекрасно за парка Славеева река, но преди празника, преди това интервю ще бъде излъчено на вечерята на 26 октомври. Интересно ми е да чуя, пък и да запознаете нашите зрители с какви други актуални проекти работите и реализирате през тази 2016 година. Рискувам да пропусна някои от проектите, не са малко, но съм така с сигурност. Искам да споменава проекти като един от проектите, който в продължение на доста време сме водили да доведем до успешен край. Това е пречиствателната станция в Айтос. Един проект, казвам, който трябваше да бъде реализиран преди да стана кмет. Получих тежко наследство, но за това съм доволен, че през този мандат ще започнем реализацията и на втори проект, втори етап на пречиствателната станция и нейното реално строителство. Инвестираме в града над 4 милиона лева по националната програма за саниране на жилищата. В момента ремонтираме и оборудваме ново детско отделение в общинската болница. Осигурени са средства за ремонт на градския стадион, който не е реновиран от създаването му. Реализираме проект за заетост на младежи до 29 години за 230 000 лева. Така в процес на изработване е и първият заетост, общ устройствен план на общината с външно финансиране. От фонд социална закрила финансираме санирането на дома за стари хора. На етап административно обслужване е проекта, който реализираме. Имаме проект за трансграничното сътрудничество, където очакваме одобрението да се случат и добри неща в зоопарка. Просто така е изготвена една голяма програма. Тя е амбициозна програма за всички направления. Да, така е. За реконструкцията и на уличните настилки и мрежата в града ни. Тоест, ние сме кандидатствали с проекти за близо 14 милиона лева. Така че чакаме одобрението им и ако всичко това се случи, наистина ще бъдат създадени добри условия за живот на гражданите в града и общината. И тук не бива да пропускам и местната инициативна група с тези 3 милиона, които така сме подписали договора, които ще влизат също за подобряване на инфраструктурата и така работата, по-добрите условия на общински фирми, на земеделски производители и така и в публичния сектор. Сега споменахте пътища. Мисля, че едно от основните задължения на всеки кмет на община е поддръжката, ремонтирането, пък и защо не, дай Боже, намиране пари за цялостна реновация на улици, тротуари, общински пътища. Как е в община Айтос проблема с ремонтите на улиците и общинските пътища, господин кмет? Аз преди малко споменах, че освен, че кандидатстваме с проекти за допълнително финансиране на ремонтите, в бюджета за 2016 година отделихме средства за така ремонт на уличните настилки и общинските пътища, така и в улиците в града. За съжаление, уличните настилки, които искахме да направим за тази година, продължават да бъдат жалвани и се намират в Комисията за защита на конкуренцията. Тази поръчка най-вероятно тази година няма как да се случи и предполагам, че гражданите на общината не ще останат разочаровани, но в замяна на това пък успяхме да отремонтираме четвъртокласната пътна мрежа и една част от населените места да отремонтираме някоя улица. На 16 октомври, мисля, че миналата неделя, десетки хиляди хора отново изпълниха. То е първо вече много подобрено, то отговаря на всички европейски стандарти. Трасето за мотокрос на Айтос. Аз също бях, уважаеми зрители, там и
почувствах адреналина от рева на двигателите на моторите, от емоцията на хората, от конкуренцията, от драмата в състезанието. Най-добрите български състезатели по мотокрос, господин Кмете, бяха на територията на Айтос. Вие бяхте финалисти на републиканското мотокрос Гран При за пета поредна година. Едно нещо, което беше забравено през годините, възобновено. Обаче според мен се организира изключително тежко и трудно. И човек, който не е правил такова нещо, не знае за какви усилия и за какви ангажименти, какви нерви косва това нещо. Разбира се, когато видите хилядите хора, доволните лица на Айтозли, гостите от, бих казал, от цялата област, пък и състезателите, всичко това минава и удовлетворението е пълно. Ама въпросът ми е на там. Как се организира едно такова чудо, едно такова мащабно мероприятие и състезание? Наистина, организацията на такова голямо спортно събитие изисква така една продължителна подготовка и, разбира се, средства. Знаем с какво се захващаме тук ръководството на администрацията, но така или иначе това, което аз съм поел като ангажимент да върна в града ни, а това е любовта към мотокроса на всички айтозли, не само айтозли и съседните общини, го направих и ще продължавам да го правя, докато имам възможност. Но трябва да ви кажа, че така мотокросът беше спортното събитие с изключително много публика. Оценката за това дадаха Българската федерация по мотокрос. Същата оценка дадаха и за пистата, че е една от добрата. Те проявяват целен интерес към урусяването и автоматично, за да може да бъде превърната и лицензирана като трасе от еврокръговете и световните кръгове по мотокрос. Но съгласете се, че това е изисква изключително много средства. Може да се мисли в тая посока, наистина с изключителното съдействие на Българската федерация по мотокрос. Тази оценка е и от самите състезатели, които изключително много са доволни от трасето. Да, едно такова мероприятие се прави с много труд, много усилия и с много любов. Тук е мястото, за да благодаря и на всички спонсори, които активно подпомогнаха това мероприятие. И пожелавам Българската федерация по мотокрос да помисли за един кръг от международните състезания, за да задоволи още повече изискванията на тази многолюдна публика. Стъпка към това беше и участието и на състезатели от някои държави. 6 държави, 70 души бяха на прекрасната писта край Айтос. И мисля, че най-хубавото беше, че малките представители на Айтос в близките класове бяха безапелационни. Едно клапе на 10-12 години. Радостин, мисля, че се казваше, Михайлов. Да, Радостин Михайлов. Така. Тоест, новият последовател на другия състезател от Айтос, известния Николай Йовчев. Петкратният републикански шампион, така. Да. Тоест, Айтос не само организира, ми вади кадри и вади шампиони в тази дисциплина. Това е най-важното, господин Кмет, и пожелавам тази традиция да продължава. Да, и тук, може би, и за първи път на трасето в Айтос, в клас MX2 се появиха и две дами, които бяха така... И горещо подкрепени от публиката, да. Горещо подкрепени от публиката и дадаха силен отпор на мъжете. Които са традиционните участници, да, в този чисто мъжки спорт. 2 месеца до края на годината. Кво остава? Кво трябва да направите? Кво остава да свърши до края на годината? Наистина, вече сроковете са доста кратки. Остават 2 месеца до новогодишните празници. Така предстои подготовката за внасянето на така общински проекти и приключването на другите. Тоест за отчитането на това, което ние сме свършили като тая година. С нетърпение очакваме в края на годината и да получим резултати от одобрените общински проекти, за да ни заредят с много енергия за през новата 2017 година.
така 2017 година, може би, ще тръгне и с така дългоочаквания проект за пречиствателната станция. Тези три проекта, които внесахме за реконструкция на водопроводната мрежа, за уличните настилки, също очакваме одобрението. Така че ще живееме с надеждата за така по-добра 2017 година. И там вече можем да кажем, че можем да заделим и част от средствата на общината, които събираме, защото общината е изключително финансово стабилна и може да си позволи това. Това е много важно. Да си финансово стабилни, да умеете да се разплащате и годината да я приключите без задължение към контрагентите. Това е тест за добро менежиране и управление на финансите на община Гусин Кмете. Мисля се обаче, че всеки кмет има за какво да бъде критикуван, за какво хората се жалват от него, да търсят своята малка или по-голяма истина, справедливост. Как ви се Едри приема критиките към него и така приятно ли да бъде критикуван? Колкото и да е така информиран един кмет, той не може да знае за всички проблеми, които вълнуват гражданите. Затова една голяма част от тях аз ги научавам в предния ми ден, когато ни посетят и споделят с мене. Другите проблеми ги научавам в контакти с тях. Но откровенно трябва да кажа, приемам критиките от гражданите и техните реакции са абсолютно основателни, но тези критики намират своето решение в резултат на бързата реакция на администрацията. Особено когато видя, че от срещната страна така искрено се интересува от това, че в общината има проблеми, които трябва да бъдат разрешени по някакъв начин. Разчитам изключително много на гражданите, на техните сигнали и им благодаря за това, за което са ме информирали до ден днешен и съм имал възможност да взема отношение. Минусетно отиваме към финала на тази наша поредна среща, празнична. Утре е 26 октомври, уважаеми зрители, денят на Айтос, Димитров ден, денят в който Айтос с основания и с открито лице ще празнува, защото просто има какво да празнуват гражданите на тази наистина прекрасна българска община. По традиция, когато правим такива интервюта, господин кмете, ваша е последната дума, ваша е честта да се обърнете по-човешки, по-съседски, по-приятелски към всички хора, които живеят в този град, които обичат Айтос и които ще дойдат да празнуват утре на 26 октомври. Какво ще им кажете? Наистина за 23-ти път ще посрещнем празника на града ни. Искам първо да поздравя всички айтозлии, независимо къде живеят, и да ги уверя, че Айтос влиза в траекторията на едно ново и динамично развитие. Сигурно нещата не се случват толкова бързо, колкото би ни се искало, но така трябва да го приемат това като нормален ход. Зад всички нас стои силният айтоски дух, способностите и таланта на айтозлии, волята и житейската мъдрост на хората. На всички желая здраве, по-спокоен, по-сигурен живот и лични успехи. Така, честит да ни е Димитров ден, празника на родния град. Всички кмети, много благодаря за това искрено и така откровено човешко пожелание. На вас, на вашето семейство също желая да се живи и здраве, много амбиция, много хъс в преследване на мечтите, в реализацията на каузите, които си поставили. Те са авторитетни, те са приоритетни, те са важни за Айтос. Уважаеми зрители, на 26 октомври нашите камери ще бъдат отново в Айтос и ще ви покажат духа, празника, радостта и как айтозлии не само умеят да работят, но умеят да празнуват. Много благодаря за това поредно интервю, господин кмете. Още веднъж здрави успехи на всички, на вас и на всички хора от Айтос. Благодаря още веднъж. Благодаря и аз. Заповядайте на 26-ти. Така завършваме, уважаеми зрители, с поредното издание на Фокус. Интервюто, което правим в навечерието на празника на Айтос с кмета на община Айтос, Васил Едрев. Беше интересно. Благодаря ви, че ни гледахте. До следващия път.